има един филм с любов към пътешествие. От любов към пътешествие. Да. Тук обаче не влиза за града. Да, има. Има кръгово. Сега на къде си? Пак съм направо, не трябва нищо да се кръгово. А в кръговото винаги си без предимство. Така ли? Но ти Това си съм с го забравила. един знак за... А, да, ето го знаете, да. Всъщност винаги... Накъде? Ляво и после дясно. Сега дясно. Извинявам се. Трета. Какво? Ще тръгна за Дупница. За Дупница, да. Как ще да ме натре при мама и при тата? Той сега ще кара толкова долу. Той е педерас. Го задмина ли? Не. Те не може да се Той е непрекъснат. Не, то принципно може, но трябва да имаш пишки. По-добре да не го правя. Изпреварвам да ви правят елементи с пишки. Що бе, аз мога и да изпреварвам, ти това си мислиш, че никога не съм изпреварвала. Но Година почва обаче да ми... само ми казвайте на къде да карам, само Аз ли бе, Дианки? Да. Защо бе, скъпа? Защото ме предизвикваш, не. Така ме емоционираш в мен. Аз ще имам действа, да знаеш. Хора, кажете на къде да карам. Дианка само Дианка знае. Града с колко километра трябваше да се кара? С 90. Кажете де. 50? 50 ли бяха, бе? Да, 90 е междуградско, бе. Верно. Нещо... Четвърта. 50 километра не е ли много... С 50 на пета ще е трудно да караш. Аз ви питам за 50 км не е ли ниско за четвърта? Добре. Тамън. Тама. Какво кажа сега, пак има кръгово. Внимавай. Пак си без предимство. Надясно и после на къде